Сега ми удари или сом и телефона ми звъни. Еби си майката. Няма ми кеп да. Време ти на кура. Ние нали сме генерали. Или някоя бела риба е хубава та. Не мина 30 краси като сом. Искаш я вадиш ти аз да те снимам. Генка Шикерова поема контрола. А? Какво? Включил съм го. Чакай. Много сме добри. А? Много сме добри, нали? Трябва да се откачи. Някаква голема бела. 6, 7, 8 кила. Това лек. Тя легнава. И толкова голема, че легна. Леко да не гледай в сонара. Сега ще тръска надолу, внимавай. Абе, това май е сом. Абе, по удара беше като сом, бе, братко, ама не знам. Какво ли ще е да фанеме сом? Тролинг. Нарапала. Оле, боже, срам. Лебела за гърба. Няма за гърба. Ебе. Кило и половина, две. Тук значи е само риба, братко. Щом за гърба ги търмъчиме. Сега вземем да изпуснеме. Долу е. Външна лайсна. Не се чудим какво дърпата. Не бе, тя е такова от към главата. Чай сега да видиш как ще ме фане с тези тройки. Си има майката. Закачи я още един път, браво. Видиш ли сега, воблер? Да, майка. Отдолу е. Отдолу е, като тръгне и ще ми фани воблера, бе, човек. Еми с това фотоапарат. Еми! Добре, айде. О, дай ми я малко насам, де. Еби му майка. 3 кила и половина, 4 ета. Воблера колко не е голям. Айде. Ай, лепезе. Лепезе. Ще носиш и на снежето. Еми как бе? Айде. Айде, миличка. Ма ще кажеш и че аз съм това. Еми, не. Добре. Ако искаш да кажем, че ти си е фанал, Мен си трябва във форума. Няма значение, Това е кажеш. като ония сом, големи. Не, мен да ти Нема кажа, те знам. Дай ми клещи, имаш ли тази нещо? вечер не ми е удобно да дойда пак при вас. Защо? Не да знам, бе, човек. Снежето вчера, като ме видя ли как се разкопча горното копче веднага? Си майката. Ще еба майката, аз сега като се прибера. Ето ти, бе. Не е готов. Не въже. Въже ли? Така. Кокан имам. Кокан. Кокан. Ти трябва да запускам. Как, бе? Кило и... Ма тя е по-голема от сомчета, ето ги фаща. Ема сомчетата... Не пускам. Не, бе, човек. Това си е мерна риба, бе. Знам, че е мерна. Еми, каквото, бе. Его е... Снежето, нали каза, че е риба и си. А? Да. Какво искаш да ти дам? Ето ти. Не, гаси готово. Е, това са те, кило и половина, 2. Тия са направо 4-5, като почнат да ми говорят глупости. Айде. Гаси, това откъде да го изгаса? Отгоре. Е това копче. Не, ето.